Защо е толкова важно да се извика къса носа и аз ще съм много благодарен, ако той го направи? Защото минаха 6 месеца от последното събиране, не само между коалицията, но и опозиционните партии. От тогава много неща се случиха. Имаше много разговори, имаше много различни предложения, имаше много различни световни лидери, които показаха свой подход за решение на тази тема. Има много информация в службите. И няма никъде никакъв по-добър формат да седнем около една маса всички, да обобщиме тези 6 месеца какво се е случило, какво имаме в момента на масата, как това се връзва с съществуващата ни позиция и какви стъпки трябва да направим заедно напред. Защото ако не сме в една лодка, всички заедно по тази тема, разединението не ни прави по-силни, прави ни по-слаби. В интервю по Нова телевизия казахте, че искате доказателство за работата на Македония по езика на омразата. В какво трябва да се изразява това доказателство? Ами, това, което аз мисля, че е много добра стъпка, ако имаме офис към омбудсмана или някакъв друг тип институция, която да следи за езика на омразата и да, ако може, даже хора в тази комисия да са от българската общност, би било много позитивен знак за всички ни. Така че това беше точно конкретно. Искане известно ли на македонската страна и с каква нагласа ще се срещнете днеска с колегите си от Северна Македония? Нагласата, с която се срещаме, е, че много е важно този конструктивен диалог, който се е случвал досега, да продължи. И въпреки, че има много сили от двете страни на границата, които се опитват да изкарат диалога от конструктивния тон, ние, като хора, които всъщност водят този конструктивен тон, да продължим и да не се разклащаме на базата на различни провокации, които се опитват да се направят. Вие сами сте свидетели колко непрекъснато това се случва. Ако не се стигне до консенсус в управляващата коалиция, Продължаваме промяната, готови ли са да вкарате проекто решение в Народното събрание и там да се реши? Много е важно да имаме общ подход по темата. Аз даже бих искал не само управляващата коалиция да имаме консенсус, да имаме голям консенсус и с част от опозиционните партии. За някои неща има ясни червени линии, които трябва да съществуват. Темата корупция е една от тях. Но за други неща, като национален въпрос, като какво да бъде бъдещето на нашата съседка и колко бързо това бъдеще да се предвижва и как това се връзва с съществуващата ни рамкова позиция, ние трябва всички да се обединим. Това е толкова важен въпрос, че според мен никой самостоятелно не трябва да го направи. Дори коалицията няма право като сама да го направи. Трябва да имаме едно по-широко съгласие, за да може всички в държавата да се чувстват, че са съпричастни с решението. Тоест, за пробив в Северна Македония разчитате по-скоро на някои от опозицията, отколкото на партиите в управляващата коалиция? Не, напротив. Искам много ясно да заявя, че трябва широк консенсус. Това означава коалицията и голяма част от опозиционните партии. Знаеме, че сигурно някои опозиционни партии няма как да дадат съгласие, но освен може би най-екстремалните позиции по темата, всички други трябва да имаме широк консенсус. В началото на годината македонският премиер пое ангажимент към вас за всяка антибългарска проява, включително език на омразата и вандализъм, да отговаря лично. Той изпълнява ли си този ангажимент и оптимист ли сте, че ако вашите добри отношения персонално продължават, има път към отпадане на българското вето? Значи, за отпадане на българското вето може да се говори само, според мен, след като Външно министерство представи последните резултати на прогреса по този диалог. Бих се радвал в къса носа, така че да всички партии да сме около масата и всичките служби. След това този прогрес и тези стъпки да се внесат в парламента. Парламента да се изкаже и да даде ясна инициатива какво трябва българското правителство да направи, защото това е най-широкия формат и мисля, че това е най-важната институция по този казус. И накрая, да заедно всички, като сме се обединили, дискутирали, ако ще правим стъпка напред, да я направим само тогава. И това е важно да се каже, защото всичко друго би се използвало вътрешно политически, което е много
неконструктивно за българската политическа среда в този момент, а и трябва, това е национален въпрос. Той трябва да е широко консенсусен. Беше наистина много истинска среща и папа Франциск всъщност каза няколко неща, които са много биха ми били полезни в следващите дни. Първото нещо, което каза, е, че корупцията е болест. И че той много вярва, че млади политици са единствения начин да се изтръгне тази болест. Той каза, тази болест е навсякъде, знам, че и във вашата страна. И поздравявам вашето правителство, че това е основна цел за изтръгването на тази болест. Наистина той го сравни с болест, даже даде така показа на своята ръка, като все едно, че шарка, която тръгва по тялото, вие в този момент вика, трябва да продължите това дело. Това е много важно. Това беше първото съобщение. Второто съобщение беше, когато в момента имаме безпрецедентна световна криза, инфлацията се вдига много в целия свят. Много е важно, не само през медиите, но да се срещате и с хората, да им обясните, че вие правите всичко възможно, но има икономически фактори, които не са функция само на правителството, но този диалог трябва да стане с хората близко до тях. Така че това беше така втора голяма препоръка. Друго нещо, което така много ясно ме посъветва, е, че ако се борим едновременно с най-корумпираните в България и с вражески сили от чужди страни, двете битки едновременно се водят много трудно. Така че трябва да се опитваме борбата да става на стъпки, а не едновременно във всички посоки, което, нали, нашето правителство и в момента се опитва да направи. И като цяло благослови нашата работа и каза, че пътя е правилен.